България ще се включи в общата европейска помощ с наряди за Украина. Ще промени ли това политиката на страната ни спрямо конфликта и кога ще приключи войната? Все въпроси към генерал Съби Събев, който е първият военен представител на България в НАТО. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Бихте ли коментирали тази новина за снарядите, генерал Събев, защото това може би ще даде възможност на много хора да коментират, че България по различен начин ще окаже военна помощ на Украина от това, което до тук беше решено. Включването за снарядите поставени ли ни в различна позиция? Напротив, аз мисля, че ние заставаме на правилната позиция, така каквато трябваше още от началото да заемем. Веднъж предоставяхме така определена военна помощ, снаряди, може би някакво леко стрелково въоръжение, но сега, както беше изразено от министра на отбраната на срещата на министрите от НАТО, България ще оказва системна помощ от тук нататък. Очевидно, това трябва да стане с решение на Народното събрание. Аз предполагам, че в близките седмици ще бъде внесено такова предложение и на контактната група за отбраната на Украина, където също присъства министра на отбраната. Предполагам, че украинската страна е заявила какво още желая да получи, примерно от старите съветски калибри въоръжения. И България в това отношение ще подготви пакет, който ще мине през Народното събрание и ще бъде изпратен. Аз очаквам да бъде малко по-така голям. И може би е време Народното събрание да вземе така принципното решение. От тук нататък не всеки транш на помощ да минава обязателно през одобрение на Народното събрание, а да бъде с решение на правителството, както е в редица страни. Аз считам, че освен боеприпаси, дори България може да предостави някои така въоръжения, които предстои да бъдат изведени от така... Какво, например? Ами, дори да вземете и танкове. Ние рано или късно трябва да преминем към друг модел танкове, както вече много страни съюзни го осъществяват. Артилерия също, тъй като трябва да преминем на натовски калибър 155. Може и минофъргачки, предполагам, и редица други. Не мога в детайли да влеза, тъй като не знам точно с какво в момента разполагат мобилизационните запаси на нашата армия, но определено има такива възможности и това беше потвърдено от министра на отбраната. Тези запаси обаче няма ли прекалено много България да оголи своите запаси? Имаме ли възможност да даваме всички тези неща на Украина? Ако предоставим така боеприпаси, има механизъм по Европейския съюз, който може да компенсира това, което предоставяме и с тази финансова компенсация ние примерно дори да ги обновим. Ако след 2-3 години ние трябва да утилизираме боеприпаси, няма смисъл да ги държим повече. По-добре да ги предоставим, да получим някаква компенсация и съответно да ги обновим. Плюс това присъединението на България към тази коалиция на Европейския съюз за съвместно така поръчки за купуване на боеприпаси, включително за националните запаси и за предоставяне на Украина. Също така положително развитие в това отношение. Също добро развитие за България и присъединяването ни към инициативата на НАТО за складиране на боеприпаси в различни страни членки. Това е във връзка с въвеждането на новите отбранителни планове на НАТО, които трябва да бъдат утвърдени на среща на високо равнище в Вилнюс през месец юли. Кажете, моля ви, за танковете, които споменахте. Ако дадем танкове на Украина, ние ще имаме ли някакви други? Защото чувахме за F-16, за нови самолети, подмяна на старите с нови, но за танкове като че ли не сме чували много да се говори в медиите. Да, до сега не е ставало въпрос за танкове, но предвид на това, че България имаше близо около 300 броя танкове Т-72, останали от оне период. Една част бяха продадени, не знам колко в момента има, но предвид на това, че трябва също да се подменя бронетанковата техника, те също са много стари и предстои тяхното извеждане от въоръжение. Така че добре, ако имаме тая възможност да подпомогнем на Украина в този момент, когато тя така се води борба за съществуването на самата държава, да го направим. Да го направим и по този начин да проявим тази солидарност, която трябваше още от самото начало на конфликта да проявяваме.
в рамките на НАТО и на Европейския съюз и така да действаме абсолютно адекватно на тази голяма криза, която имаме в нашия регион. Тя заплашва националната сигурност. Тоест всичко това, което правим или ще направим с оказването на помощ на Украйна, това реално е в интерес на нашата национална сигурност. Това беше подчертано от новия министър на отбраната. И дано повече хора да го разберат, включително депутатите в Народното събрание, които трябва да гласуват съответните решения. Какви действия очаквате от Тодор Тагарев, новия министър на отбраната, и въпроса за даването на старите руски самолети на Украйна стои ли още, тъй като на Украйна междувременно, докато ние мислим, бяха предложени F-16 и какво ли не още от други страни? Мисля, че не стои на този етап въпроса и доколкото разбрах, ние проявили интереси към нашите МиГ-29, тъй като те са много малко на брой и необходими да поддържаме така еполисинга в нашата страна. Разбира се, след получаването на новите F-16 блок 70 от 2025 година нататък, ние полека-лека трябва да ги изведем от въоръжение. Добре би било да ги предоставим, но очевидно, че няма на този етап така сигнали за някакви заместващи способности, които трябва да така да се предоставят. А по отношение на танковите, не знам дали съществува още така този механизъм и тези възможности да получим на тяхно място примерно ограничен брой с други западни танкове, но те основно се насочат към Украина и аз почти изключвам този вариант. А по отношение на новия министър на отбраната, какви са вашите очаквания? Аз очаквам, че той така ще предложи кардинални решения за, както беше заявено на срещата на министрите, за промяна на политиката на България, по пълното интегриране на всички решения и действия, които така се вземат по отношение на кризата в Украйна. И очаквам също така бързо да придвижи този инвестиционен план за модернизацията на нашата армия, като неговия фокус, както той подчерта, ще бъде главно към сухопътните войски, т.е. бронираните бойни машини, но трябва и артилерийски средства, трябва средства за ПВО. Въобще много неща трябва за модернизация на нашата армия, тъй като изоставането е действително много голямо и трябва да се предприемат кардинални мерки. По отношение на конфликта, войната в Украйна, войната на Русия в Украйна, информацията от последните часове е, че се прави статистика за броя на загиналите руски войници и най-малко 25 000 са те официално, според едно разследване на руска независима медия и BBC. Всъщност, според вас, как ще се развие тази война? Виждате ли след украинската контраофанзива и всичко останало, което се случва в последните седмици, някъде по-близо да е развръзката, края на този конфликт? Всичко зависи от, ще зависи от резултата на тази украинска пролетно-лятна контраофанзива. Нейните резултати, докъде ще се стигне, дали може да доведе до такива резултати, че да принуди на Русия да седне на масата на преговорите, а не само така фалшиво да изявява готовност за преговори. Тя фактически не е готова. И в тази връзка са и всички тия усилия да се подпомогне максимално Украйна да отвоива значителни територии, ако успее да прекъсне земния коридор с Крим и да изолира още Крим чрез разрушаване на Кримския мост. Това ще бъде още по-сериозен сигнал. Така че тези резултати се очакват в близките седмици и месеци. Тази офанзива ще продължи най-вероятно до края на лятото, може би и месец септември. Така че до тогава войната няма да приключи и очевидни преговори няма да има. По отношение на жертвите, Русия, разбира се, крие своите жертви. Те са много повече от това, което се обявява. Украинската страна, която участва в тези операции и е пряк свидетел какви жертви се дават, вече те достигат някъде 219 000 души. А с ранените по всяка вероятност отиват и към 450-500 000 души. Но тази информация, разбира се, се крие от руската общественост, но много международни организации, включително и НАТО и Съединените американски щати, така водят доста по-реалистичен отчет на тези жертви. Благодаря ви. Генерал Саби Събев, първият български военен представител в НАТО, и неговия анализ.